и живота след карантината. Мирството е сред първите, които отвориха молове, ресторанти и салони за красота. При какви правила местните пазаруват в големите търговски обекти и защо е забранено да се мерят дрехи в моловете, предстои една разходка в града, който по принцип никога не спи. Как обаче изглежда сега? Репортаж на Георги Георгиев. Наричат го луксозния оазис на изтока. Милиони туристи, препълнени магазини с скъпи стоки и просторни плажове. До края на март, когато пандемията замразява живота и в Дубай. Никога не съм си представил, че ще го видя така. Но ето, доживяхме такива времена. В града опустя единствено, по улиците се движиха линейки на доставчици на храна и полицейски поле. Абсолютно нищо друго. Аз живея обикновено на 5 минути от Бурдж Халифа и до мен е главната улица, Шейх Заид. Просто нямаше коли, нямаше абсолютно нищо по улиците, не можеше да излизат хората. Точно месец Вилислав е буквално затворен в дома си. Българинът работи като певец в емирството от година. Затварянето на заведенията го оставя без работа. Не можехме да излизаме в продължение на месец, дори до магазин. Так. Беше препоръчително да си поръчваш продуктите онлайн. Дубай може да поръчваш през приложение на телефона, продукти, храна, абсолютно всичко. Емирството обаче не остава дълго в плен на карантината и смело започва да отваря молове, заведения, салони за красота. Въпреки че всеки ден се откриват поне 500 нови заразени. Края на април отмениха извънредното положение в Дубай и вече хората могат да излизат само от 6:00 до 10:00 вечерта. Вилислав ще бъде наш гид в Дубай след карантината. Разказва, че въпреки че бързо ограниченията са паднали, всичко се случва по строги правила. Още при качване в таксито. Ето вижте каква преграда има във всички таксита в Дубай. Зад шофьора де факто има като нейлонова преграда и има дупка, през която плащаш. Колите не могат да си повече от 3 пътници, ако си в такси не може да си повече от 2. До шофьора в таксита не може да си сяда. Метрото се движи, автобусите се движат. Не е позволено, примерно, да сядат 2 човека един от друг. Местните обаче трудно се връщат към стария живот. Дори в един от най-големите молове в света, пазаруващите са малцина. В момента съм пред фонтаните на Дубай Мол. Много е тихо, никога не съм го виждал тук, това площад толкова празен. Въпреки че има хора, не е съвсем безлюдно. За мен това е празен мол, защото винаги тук е фул. Стотици хора. Още на влизане в мола на всеки клиент се мери температурата и строго се следи за предпазни средства. Както виждате, съм с маска, защото в Дубай е задължително излизането навън с маска. Преди малко охраната на мола правеше забележка на две момичета, че маските им не покриват носа им, а бяха до тук. Ето, както виждате, почти всичко работи в мола, да не кажа на всички магазини. Но дори и шопингът вече не е същият. Нито един от магазините за дрехи или за обувки не може да пробвате нищо и пробните са затворени, така че ако ще купувате нещо, бъдете сигурни в размера си. А между етажите по ескалатори и вътрешните стълби, но не и с асансьори. Чистачите в моловете дезинфекцират дори ескалаторите. Лентата, отстрани, за която се хващаш, буквално, те стоят долу с квартал през кръг, с препарат и забърсват постоянно. Приключих с шопинга за днес. Следващата ми спирка е най-накрая да отида на фризьор. Йоу! Самият салон не може да сте повече от ти и фризьора. Ако има клиенти, които изчакат, трябва да изчакат от бъл. И вместо да се подадем ръкава здрасти, фризьора ми подаде дезинфекцант. Да вечеряш в ресторант в Дубай е възможно дори и на закрито след карантината. Дубай е доста горещо. През деня 40 градуса, така че няма как да седнеш навън. Или поне не би ти било приятно, но си работят и вътре и вън. И тук обаче, докато вечерята се сервира, трябва да си с маска. Заедно с менюто носят дезинфектанти, може да сте повече от 5 човека на маса. И разстоянието между масите да е 2 метра. Наргилета не се сервират абсолютно никъде. Ресторантите и заведенията са отворени с капацитет 30%. Тоест, ако има 100 маси, в момента могат да обслужват само 30 маси. Ден в
Дубай обаче все още не можеш да събираш, защото плажовете и басейните остават затворени. За Здравей България, Георги Георгиев.